Днес ще си говорим за нещо, което повечето хора напълно игнорират – антагонизмът. Просто казано, някои витамини и минерали се мразят и се борят помежду си за усвояване. Ако ги приемеш заедно, единият блокира другия. Това беше една от най-големите ми грешки – да пия голяма шепа различни добавки наведнъж, мислейки си, че правя нещо добро за себе си. Всъщност, вътре в мен се е водела истинска химическа война. Ето най-честите врагове – калций и желязо. Калцият драстично намалява усвояването на желязото. Ако пиеш желязо заради анемия, но го правиш заедно с богата на калций храна, като млечни продукти, или калциева добавка, ефектът е почти нулев. Калций и магнезий. Те се конкурират за едни и същи рецептори. Винаги трябва да са в определен баланс. Приемът на големи дози калций може да доведе до дефицит на магнезий. Цинк и мед – това е класическа битка. Високите дози цинк, които много хора пият за имунитет, за повече от месец могат да доведат до сериозен дефицит на мед, което е опасно. Затова качествените добавки с цинк често съдържат и малко мед, за да поддържат баланса. Моето решение – стратегическо разделяне. За да избегна тази война, аз просто разделих приема на враговете. Приемам добавките си с желязо или цинк на обяд. Приемам калций, ако се налага, и магнезий вечер, далеч от другите минерали. Това изисква малко повече мисъл, но гарантира, че всяка една стотинка, която съм дал за добавки, отива по предназначение, а не се губи в битка. Проверявали ли сте етикетите на вашите комбинирани витамини? Възможно е вътре да има съставки, които се неутрализират взаимно.